официалните социални мрежи в момента държат информация за близо 4 милиона българи. Чужди правителства имат пълна информация за нещата, които харесваме, нещата, които посещаваме, кореспонденциите, които водим, неща, за които дори не подозираме. Is a revolutionary moment. Това какво ще бъде мрежата? Идеята ни е да съдържа абсолютно всеки вид съдържание от текстови постове, както е в Twitter и Facebook. Чакай малко сега. Мога да си пусна моето мнение за изборите. Да, без... Ще ме цензурираш, ако кажа Хой Залевски. Можеш да кажеш, разбира се. Да, и няма да ми стриете. Няма да блокирате. Виж, значи, ти много добре знаеш, че за да стигнеш до някаква обективна истина, ти трябва да си готов малко или много да жегнеш някой друг в един честен разговор. Така че ние подкрепяме словото. Вчера пуснахме мрежата. Има много неща, с които аз не съм съгласен. Ярки псовни има ли? Има яки псовни. Поне тях може да махаш. Няма проблем. Не е редно. Им псовни няма да махаш. Ти разбираш, че това може да се превърне в доста голям проблем. Мрежа,